Добър вечер, уважаеми телевизионни зрители! Добър вечер на всички, които очакват каналето. Днес, 1 април, всички ви лъгаха, а ние тази вечер ще ви кажем истината, цялата истина и само истината. А новина номер едно е, че от днес стартира новата културно-дезинформационна програма на канал 1 на Българската национална телевизия «Каналето». Добър вечер на всички вас в зала 12 на Националния дворец на културата. Бонсуар! Good evening, ladies and gentlemen. Добре дошли в канале, ин канале, ин канале. Скъпи приятели, уважаеми дами и господа, тук сме по няколко повода. А първият от тях, че до края на вечерта ще гръмнем бутилка шампанско по повод завръщането на цялата тази банда на телевизионният екран. Тук сме и за да отпразнуваме едно голямо събитие. Сензационният албум шот на Патката главата вече може да го вземете и на видео. Видеоклипове. Затова ние тук сме и последващият повод да се разделим официално с нашите песни от албума «Шат на патката главата». И най-важното, ladies and gentlemen, най-важното е, че ние обещаваме в каналето да не се занимаваме с никакви цигански работи. От тук нататък само класика, апасионата, токата и фуга и всички такива подобни класически културни неща. Честит 1 април! Дами и господа! Ин канале Кукубе! Както и със специалното участие на Мосю Стефчо Рядков! Господин Тончо Токмакшиев! Господин Славчо Трифонов! Госпожица Мартина Вачкова. Както и Мосю Васил Василев Зуйко. И никакви цигански работи. Жарената риза бляскания нож, курпата червена, плетения кош, виното жените на коня пота, пътя ме прегръща, люби ме нощта. Мията върху камък, стария баща, а обратно в затвор, хляба в къща. Конят съм препуска, душа е свобода, и всеки да крадем живота от смърта. Ой, Рома, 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 Петра Бодра. Купите бъд
те пите пролета, птицата попите малката жена, малкото момиче, шапката червена, със злачени обук и рокля на чага, вурения камък, удар в гърба и съсъкналите рани, подарните кръста и питай, попитай малката жена, любовта е да откъде живота от смърта. Ой, Рома, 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 рап, Рома, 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 рап, рап от Петра Борка. Бенд. Уважаеми дами и господа, в условията на победилия социализъм, ние имаме всички предпоставки да направим едно исторически вярно, монтажно, правилно и отразяващо единството и борбата на противоположностите телевизионно предаване. Но позволете ми преди да започнем да ви така да изкажа искрената си благодарност на господата Китов, Кусев и Бучков, които без много да се замислят смело скочиха в канала заедно с представените от тях световни фирми Panasonic, Айва, TDK и RAX. Благодаря ви сърдечно. Искам да помоля много да внимавате с кабелите, особено да внимават с кабелите гражданите от ромски произход, за да не се получи филма Гори, гори, ромче. И така, до края на каналето предстои да видим. Предстои да видим. Естествено, предстои да започнем, може би, с актуални новини. И така, едно директно включване от парламента. Едно директно включване от парламента. Дали имаме, колеги, включване от парламента? Бихте ли подали картината? Извинявайте, това са рисковете на живото предаване. Нямаме картина от парламента, наистина. Браво! Много ви благодаря! Много ви благодаря! Трябваше да имаме включване от парламента, но за съжаление при последните гласувания, при един депутат се е въздържал три пъти и накрая се е изпуснал. Поради което академик Сендов е бил принуден да опразни залата за проветрение. Наистина, при първа възможност ще получим сигнал и ще можем да се включим по-късно. А сега един любопитен обект.
Тази нощ руският премиер Виктор Черномирдин, който трябваше да посети страната, прелетял над София, но не се е обадил, защото ние сме си били легнали вече. Ето на видеоматериала се вижда как сме си легнали и сме угасили лампите. Всичко е абсолютен мрак. А последната новина от Телекса дойде от Пловдивската по-малко голяма община. Кметът на Пловдив е изпратил писмо до кмета на Франкфурт на Майн, в което е изразил желание за побратимяване, тъй като и двата града принадлежат на майните. А пък коренните жители на квартал Столипиново свидетелстват, че всъщност майните от Франкфурт и Пловдив са далечни потомци на майите. А сега един материал, подготвен от наш репортер, който преди броени секунди се завърна от Министерски съвет. Говори София. Говори София. Шефчета. Осведомителна служба на Радио София. Постановление на Министерския съвет на Народната република България за провеждане на парична реформа и намаляване държавните цени на дребно. Докато слънчевата вест летеше над нашата прекрасна родина, работниците от търговията вежливо подреждаха големите и хубави магазини. Сякаш усмихнати застават етикетите с новите цени. Магазинът вече е готов да посрещне първите купувачи. Всичко блести в украса и чистота. В цялата страна работиха многобройни обменителни пунктове. В София обмяната се извърши при образцов ред и улеснения за граждани. Стойността на българския лев се установява на базата на най-здравата валута в света – съветската рубла. Това бяха актуалните новини от последния час, а сега нека да поканим, да посрещнем един висок гост на нашата програма Каналето. Това е възможно най-високият гост. Стоп! Много ви моля, нямах това предвид. Вие наистина сте висок, но колега, ако обичате, върнете се обратно. Много ви моля. Тук ставаше дума за най-високия гост в Република България и това е Монсьор Ле Президан. Господин президент, нещо да не ви е добре. Какво? Седнете, заповядайте. Вижте сега. Защото тук шуми Марица и аз малко взех така компромисно положение. Вие трябваше да ми кажете прав ли да сте или да седна. Наистина по-добре е да седнете и сега вече можем да ви кажем добър вечер. Аз вече седнах, да. Да. Можем да ви кажем добър вечер в културно-дезинформационната рубрика Каналето. Ама вижте сега, ви се опитвате да ме ядосате ли? Не, моля ви се, опазваме Господ, никой не ви ядосва. Просто искам да ви задам няколко въпроса. Жалко, защото аз за това съм дошъл. Как така за това сте дошъл? Ами вижте сега, тъй като говорителя ми тук го няма и... не може да обясни това, което исках да кажа. Моля ви се, не дейте така сега. Тъй като, нали, казах, че ще се кандидатирам отново, само ако някой ме ядоса. Да. Обаче така стана, че всички млъкнаха, кротнаха се, станаха по-тихи от водата. Да ме прощават софиянци за неприличния израз.
Не много ли моля? Не много ли моля? Вие нещо не сте разбрали. Няма намерение. Ма ли се опитвате да ме ядосвате? Не, никой няма намерение да ви ядосва от това студио. Моля ви. Моля ли се, вижте сега, така се получава, че навсякъде ме приемат. Ето дори сега след това предаване заминавам за Корея. Да, разбирам ви. Приемат ме в Белия дом. Филисейският дворец. Те и Фидел Кастро го приеха в Филисейския дворец. Ето сега пак се опитвате да ме ядосвате. Не, аз нямам нищо. Не, опитвате се да ме ядосвате. Не, се опитвам, много ви моля. Все пак... Мога ли да се обърна към целокупния български народ? Да, заповядайте. Скъпи се отечественици, брати и сестри, моля ви, направете нещо за мен. Ядосайте ме най-после, напсувайте ме или нещо такова. Мога ли да дам повод? Да. Да, все пак това е едно сериозно студио. Нека ето да и пак се опитвате да ме ядосвате. Ни най-малко, не ме разбирайте погрешно, мусил президент. Вижте какво, аз съм дошъл специално във вашето предаване, защото е наживо. А както знаете, имам проблем с монтирането. Все някой ме монтира някъде. Все ме монтира. Не, да има такива да проблеми. Да се надяваме искрено, че няма... Президентчето. Нали знаеш коя ма праща? Досещам се. Клара Люксембург. Не, може, много ви моля, махнете този монтажен ключ от тук. Много ви моля, не дейте така. Не дайте претес... някакъв друг инструмент. Това е все пак... Нека да не ядосваме мусюле президент. Извинявайте, широките маси не може да ме ядосят. Някои други ме ядосват, те сами се знаят. Да, ето този инструмент, например, е по-добре. Този става. Да. Сега можем ли да изкараме за целокупния български народ една първоаприлска монтажна интелигентна песен? Моля, дами и господа, Monsieur le Président! Станах президент с голям процент избиратели. Вече 3 лета съм на този пост, оглавил народ беден, гол и прост. Тежък тост, пийте по едно, пийте и по две, да забравите, да не ви тресе, суша студни пост, вдигам този тост. Гладна нация, странен парламент, аз съм президент, имам документ. И в инфлация, в изолация, те натирихме демокрация. Права мола ви, ти е вношени, чакай остани, стига престани. Демокрация, пи и се върни тук в България, че объркахме пак сценария.
Monsieur le Président, Monsieur le Président, моля да изчакате малко. Тук дават знак, че трябва да имаме прекъсване. Прекъсване за... Вие го казахте. Айва. И всички печелят. Вие печелите, защото заложихте на Първа източна международна банка. И така започваме от там, докъдето бяхме стигнали. Monsieur le Président. Скъпи съотечественици, нищо не ми остава, освен да ви кажа довиждане. Аз си оттегля, моята песен е изпята. Ще продължавам да мисля за вас като за електорат, а вие мислете за мен като за огънче. Разделяме се с първия висок гост, но президентските материали в нашата емисия продължават. Ние имаме вече сензационен репортаж от дискотека Трите мандата, където се състоя първото национално президентско състезание за диджей на годината. Докато колегите подготвят видеоматериала, искам да ви прочета един телекс, който пристигна току-що от Москва. В Григорьевската зала се е състоял разговор между Борис Николаевич Елцин и портрета на Борис Николаевич Елцин. Борис Николаевич е заявил на своя портрет: «Ех, Боря, Боря, снимут нас!» А портрета му отговорил: «Ошибайся, Боря, меня снимут, тебя повесят!» За жалост, все още нямаме картина от този материал, но може би имаме картина от дискотека Трите мандата. Колеги, имаме ли видео от Трите мандата? Буденечаром. Да? Ами нямаме картина, бе. Имаме три картини на Генко Генков. А дето ги така... Да? Недовършени. И една недовършена Ленинградска симфония. Имаме и две бабички, ама тих им те свършили. Дайте бабичките тогава. Даваме бабички. Дайте бабичките, да. Даваме ги. Картини ли си глуха? Дай си насам. Гледай сега да ти кажа. Дай си, че той всичко сам прави. Не думай, ме! Ма сериозно ти говоря, дай сега, всичко сам си прави да ти кажа. Често ти казвам, всичко сам не се дърпай, моля се, той всичко сам си прави. И таковата ли, ме? И таковата, значи по корен си лежа, по гръб си лежа, той светлина, той тъмнина, той здрачевина. Не му пречи въобще. Въобще? Въобще, хич сам си прави. А пипаш ли го, ме? Въобще, хич не го барам. Въобще, бе, сериозно ти говоря. А чакай, чакай, Не, нищо, въобще не го пипам, всичко сам си прави. Ма той мъж ли ти, ма? Ма къв мъж ми, ма? Телевизор, Панасоник, ти разправям, че всичко сам си прави. Той светлина, той тъмина, той тъмина, той тъмина. Но ме достава. Панасоник, 21, S1, всичко сам прави. Наистина нещо не можем да се разберем с колегите. Половин час преди да започне предаването им обяснявах, че каналето не е венециански художник. Не можем да пуснем видеоматериалата и че се налага да ви го изиграем на живо. И така, в видеоматериала имаше сензационен репортаж от президентската дискотека Трите мандата, където се състоя годишното републиканско първенство за диджей на годината. До финалния тур достигнаха диджей Слави, Everyday, Forever Young, Only You, My Heart, Because the World in the Children. И диджей Камен, MC Камен, MC Чук, MC Тъп.
Здравейте на всички! Ние сме най-добрите диджеи в републиката! И сега ще ви покажем какво можем! Ние всичко можем! Можем да пеем, можем да свирим, можем всичко можем! Кажи добър вечер на хората! Ти си болен от детски паралич. Какви сте движения? Той е от диджей, от плочета. Вие сте много смотани в полски тръмбеж. Ние в Каспичан сме номбър ван, но аз съм номбър ван. The best, the first, има на пишка. Номбър ван. You speak English? Yes, very well. Because? Because what? Because do you talk to, говорите ми по-русски. По-русско му езиково. Не надо сказаться русскому языкому, надо сказаться русского языкова. Так сказаться в полского трамбешева, където вие събръстите на къщами, на ръба на къщами и на мутиками събръстите ли. Полского трамбешева ми. Ма вие сте много отворени. Я кажете какво пускате във вашата дискотека. В нашата дискотека пускаме предимно руски класици, Чайковски, Мусоргски, Достоевски, Глинка, Руфинка, Болна, той друг композитор. Ага. Болна, но предимно наблягаме на Цеца Величкович. Така ли? Да, Цеца Величкович, последния хит, смокни ме, смокни ме, знаеш ли? Смокни ме, смокни ме, та-ра-да-ра-да-ра-да, смокни ме, смокни ме, та-ра-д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 а-ра
А при нас знаеш ли кой ни идва на гости в дискотеката, ни пристига лично на крака? В вашата дискотека никой не стъпва, ей кажи сега. Стъпва, стъпва, идват световно известни мегазвезди, Старс, мега Старс. Старс? Да. А, и кой дойде специално? При нас специално дойде, в дискотеката влезе Мадона. Моля? Мадона? Мадона от Нью-Йорк, самолета, автобуса, полски трамбеш и... И в там, нали? Ма сериозно ти говоря, Мадона пристигна. С кого дойде? С Трабан Замара. Аре. Да? Сериозно? Сериозно? С Шибидак. С Шибидак 4 по 4. И какво направи? Дойде, влезе в дискотеката и се хвана за микрофона. А, Мадона се хвана за микрофона. Да, хвана се за микрофона, се стана така и каза: Like slide, I'm ready, so I'm ready. Just like I never go, I'll be the same. Yeah, cause I'm never forever. Just like I never go, I'll be the same. Jungle, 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 jungle. I never sing, I never walk. Life's love for me, da. Той е възможно Мадона Величкович да го изпява. Не, Цеца Чиконе. А, и какво? Ти знаеш ли какво е това скреч? Знам и съм по-добър от тебе. Така ли? Yes. Айде да се надскречваме. Айде тогава. Айде да се надскречваме. Значи скреча, слагаме плочата на грамофона и правим така. Alla
А ти разбрали, че унес от каналето, онова високото момче с опашката, той е много просто момче. Да не е Соня, де чете новините, дето е грозен като блиган. Не знае, но те вече албума, дето го имали на аудио, го направили и на видео. И кой им го е направил? Ами Александра някаква. Александра? Да. Александра. Не, тази е друга. Аз пак руския, защото нали от да. Нашето село е. И те били направили една касета, която била най. Най ли? Била най. Че кое е най? Била най. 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 Обичам ли бе? Само техните гърди, те не ма спредувам, те не ма спредувам. Като стадо отложи, вече ги сънувам, вече ги сънувам. Father, what is this? This is Bulgarian country, Murafet. Демократичният процес в България започва отново. Опозицията прави анализ на изборните резултати. Пловдивчани посрещнаха тайно Елцин прем паметника на Алеша. Борис Николаевич хвали българския бетон преди да си легне отново в самолета. Последни доказателства за това, че папата е стрелял пръв. Български фенове най-после докопаха съдията Киньо. Това ни предстои да видим до края на културно-дезинформационната програма Каналето. А сега нека да видим един репортаж, заснет със специалното съдействие на Българска академия на науките. От него ще научите за последното изобретение на професор Токмаков. Може би си спомняте за неговият авангарден метод за лекуване на бъбречни камъни с ритник от карате в кръста. Но нека да видим самия репортаж. Давай! Сега ще ви представя едно удивително устройство. Това устройство
е за манипулиране на аудиокасети в напълно преносими и извънредни условия. Взимаме касета. Това устройство съм го кръстил Блай Штив, което за краткост ще пишеме като карандаш. Взимаме карандаша, слагаме го тук, ето в това легло. Ако искаме касетата да работи, да свири бабо, бъркаме бабо. Ако искаме да върти бързо, ние въртим по-бързо. Ако искаме много бързо, въртиме много бързо. Благодарение на това устройство, което е малко компактно и може да го слагаме в джоб, в другия джоб, в ухото, в устата, ние можем да записваме върху касетата. Ето. Също така, благодарение на това устройство, ние можем да трием касетата. Но искам да ви кажа, че това е възможно единствено със свръхкачествените касети ТДК. Забрави да кажа, че устройството може да действа и обратно. И така, при мен вече в студиото са и следващите наши гости. Добър вечер, добре дошли в студиото на Каналето. Хубава вечер, добър вечер. Добър вечер. Първият ми въпрос към вас е, откъде идвате и защо сте облечени така? Да, ние идваме от едно много хубаво място. Това место е, после ще стане дума за него, всъщност местото са лагерите. Лагерите, знаете какво е положението с водата тук в Софиянци и в някои други градове на страната, да. Много е зле. Така, аз искам да конкретизирам, ние идваме от евакуационните лагери. Много е хубаво там. Това са необходимите мерки на правителството, което взима с цел преодоляване на водната криза. Да. В тези лагери са ситуирани големи групи хора, които са поставени в едни много красиви местности на България, богати на вода, на водни ресурси, газ, нали, и така нататък, където те на воля пият вода, къпят се, по цял ден пият вода, наливат се като бидони, да. Още с посрещането, ние веднага ги остриваме нула номер, веднага, нали, дрехи, екипи, изкъпваме ги, съответно сега с мърко чистоден, но да, по-късно ще топлим. Да. Добре, какви... Освен това, искам да кажа, че ние ги обезпаразитяваме. Да. Защото идват от едни много критични такива сушеви райони. Нали, разбирате, сега с настъпването на пролета, тези пролетни жеги могат да взрив епидемиологичен да се събуди. Да, разбирам, това да. Са някакви мерки. И затова ние взимаме такива мерки, обезпаразитяваме и така нататък. Добре, много е хубаво, да. Много е хубаво. Добре, да. Нека все пак за нашите зрители да отговорите и на въпрос, какви са хората, които постъпват в тези евакуационни лагери? Много хубави хора, само хубави хора са при нас. Да. Това собственици на реституирани имоти, значи. Да. Това са частници по принцип, лидери на демократични движения, да. В цяло аптекари. Да. Да. Хубави хора. Да, аз не искам да бъда разбиран превратно. Да. Там действително правителството има един такъв диференциран подход към хората. Нали, аз казах, ние започваме от София и после ще минем и навътре в страната и с другите градове. Цялата страна. Изготвени са списъци, всичко добре, върви по... Добре, позволете ми да ви прекъсна, но ако все пак някой реши да напусне този евакуационен лагер... Не какво? Може да напусне, не може да напусне, защото ние сме се погрижили много добре за охраната на тези лагери, селища или както там... Построили сме една 3-4 метрова ограда, телена ограда, по която тече ток. Плюс това има и ни кучета си, ни е такива големи зъби. Няма начин да избяга никой. Охраняваме се много добре, много хубаво се охранява. Да, вижте сега, оградата не е 4 метра, 3 метра и 25 сантиметра. Аз също съм експентирал. Плюс това искам да кажа, той колегата каза за някакви кучета. Вие да не мислите, че това са някакви такива помияри, бездомни кучета, заразени с бясне. Не, напротив, те са селекционирани кучета, внесени от Германия, от Франция и така. Да, това са добермани, ротвайлери, овчарски. Немски овчарки и така нататък, булпит, бултериери. И с тях се движат по двама войници, за да кучетата да ни хапят хората. Нали? Да, разбира. По телената ограда пуснахме ток, за да не влизат комари, бацили, инсекти, да. Мухи и такива работи. Да, разбирам. Все пак смятате ли, че обществото ще приеме тези селища? Обществото няма избор. Не. Обществото няма никакъв избор. Не. Ние, защото там е много хубаво, не за друго, няма вода, но то няма избор. Не,
Не, вижте сега, обществото напротив има голям избор. Да. Избор е много голям. И той е да дойде да се запише доброволно в тези лагери. Да. Нали ме разбирате? Разбирам. А как протича един ден и с това да завършим в този лагер? Ами, деня протича напрегнато, бих казал, но вижте, сутрин се вдига знамето, вечер се сваля знамето, палят се лагерни огньове, задължителна баня, закуска, храна, нали? Знаете ли колко е приятно, вчера край лагерния огън, като бяхме с моя колега, видяхме господин Блъсков и господин Инджев, да, които седяха край огъня и се грееха и казваха и си говориха какво биха написали, ако бяха в София, но това просто безводие, разбирате. Да, попречи им да... Да, искам да кажа, че вътре в лагера е измислила една така много забавна игра, част от там депутати има при нас, двама, трима, са измислили една лагерна игра, нещо средно между пускам, пускам кърпичка и гори, гори огънче. Да. Много е хубаво при нас, нали ви казвам? Много е хубаво, всички ще дойдете при нас. И вие ще дойдете. Да. Аз ви казвам, вие ще дойдете, ще видите. Не, ще да се надяваме, че все пак аз няма. Вие ще дойдете, вие сте в списъка, така че... Да, всички ще дойдете. Даже аз тук искам да кажа, мога да прочита някои хора от залата, които не, също ще дадат, но това е без значение. Да, нека да не навлизаме в подробности. На излизане ще е закачен на вратата, сбира. Да, времето ни напредва, колеги, наистина, може би нещо за финал, последна дума. Ами вижте или... какво, наскоро ние сложихме табелки навсякъде в нашия лагер, която гласи «Водата прави свободата». Също така се роди една много хубава песен, която стана химн на лагерниците. Това не е лагер, това са евакуационни селища, не, да, така да кажем. Да. Която се роди това апотеоз на лагерника с закачливото заглавие «Ще та правя да умиргаш». Та правя да умиргаш от любов, да поглъбираш, само нека свърчи мача, бете, това ще ти измаш. Знам заплатата не стига, ходя мрачен и на бас, знам, че шефът ти намига, ако можеш и те скъса. Та правя да умиргаш, та правя да умиргаш, та правя да умиргаш, та правя да умиргаш, та правя да умиргаш. Ще си спомним нашите нощи, звезди и лунат. Чакай само малко още, ще умиргаш в колата. Ще спъна маски, утре в тасата да мръдна. Има души италянски, да ти купя да подпръкнеш. Мафията даже влиза, само ти да си довол. Не ме плаши и пъмни за любовта, е ти са волна. Да умиргаш, ще да правя да умиргаш. Шакалака бум, шакалака бум, шакалака бум. Ти мене качи на дупа, ти мене капи гати. Бум, ти мене лапи лапи дупа, бум, ми лапи ви при нас. Куми бролос, куми френд, бле ми зле кофи, а Андре Стен. Не, Прага, свете! Right on.
Шакапрада умиргаш. Шакапрада умиргаш. Безбуда! Шакапрада умиргаш. Шакапрада умиргаш. Шакапрада умиргаш. Шакапрада умиргаш. Шакапрада умиргаш. Шакапрада умиргаш. Умиргаш, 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 умиргате! Току-що ми дадаха знак, че вече имаме възможност да видим и материала от парламента. На пряката ни линия е колегата Вергилиев. Колега Вергилиев. Чуваме ви, колега Вергилиев. Колега Вергилиев. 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 Вергилиев, чуваме ви. Стига, колега Мелничарове. Стига, да увидим, сакаваме. Майка има кръстило, видим, не Вергилиев, но... Драги телевизионни зрители, току-що беше отправено много интересно питане към земеделския министър Чичибаба или Чипаба. Чима, бе! Чима! Завърза се интерес. Депутата от бизнес блока държеше да научи какво точно се е случило между Чичкото и бабата на земеделския министър Чичиба. Чиба, бе! Няма да Чичиба! Той да носи фамилията Чичибаба или Чичибаба. Завърза се интересен разговор, който обаче бе прекъснат от съобщението, че депутатите са поканени да посетят пролетния дял на представленията на Софийската народна опера. По този повод направих бърз ексклузивен сондаж и ето и резултатите за по повод на тези, които ще посетят представлението на мадам Бътерфлай. Петима от левицата казаха, че плуват само Бруст Бътерфлай, не го умели, също гимиджийската обичали да се плацикат и предпочитали басейна на Спартак пред басейна на операта. Други двама депутати от бизнес блока, които анкетирах, бяха най-категорични. Те ми заявиха, че ще отидат на тази спортна проява, но ще отидат след първата третина, ако резултата е 0-0 или 1-1. Само един депутат от Народния съюз, ветеринарен доктор по образование, разбра за какво става въпрос. Той каза, че не ходил на опера, защото последния път бил на Лебедово езеро и като почнал да умира белия лебед, се втурнал на сцената и му направил изкуствено дишане, остат човка. Много възпитан човек, много човеколюбив, лебедолюбив, искам така. Следствие на което, например, балерината се изправила в хранопровода и тя не могла да играе през целия сезон. Нещо на колегата Вергилиев му се изправи хранопровода, наистина. И така, ние продължаваме нататък, след като колегата Вергилиев ни предаде. Овидиев! Овидиев! Колега Овидиев! Аплодисменти за колегата Овидиев! Заповядайте, колега Овидиев! Извинявайте, че така ви бъркам непрекъснато фамилията. Заповядайте, седнете! Мелничаров. Заповядайте, седнете. Колко драго наистина, че колегата Овидиев, нашия парламентарен репортер, е тук в студиото. Отдавна не сме ви виждали, колега Овидиев. И вас не ви виждахме много време, колега Новичаров. Много време ви нямаше нещо. Къде се бяхте загубили? Нещо по роднини на сам? Все пак, може би, трябва да благодарим, че все пак е тук е и един господин, на който, благодарение на който ние отново можем да се виждаме. Благодарим. Да. Ще ти махне пак главата, той е несвобазен. Ето и са рисковете на живото предаване, както се казва. И се рискуваш. Колега Овидиев, за нашите зрители ще бъде интересно вие да направите един коментар, защото не сме ви чували от толкова отдавна. Аз като човек, за кое коментар? Какъв е вашия коментар за изборните резултати от 18 декември? Аз като човек с академично музикално образование мога да направя такъв коментар. Коментар вие понесете като гьон. И не ги разбирате работа, да ви направя, да ви обясня, значи, кое е причината за изборните резултати от 18 ноември. Това е мистерията на българските гласове. Значи всички знаем известните кавари, като Притурило се БСП, Излеле Желюха и Дутин, Малка Клара в малки двори, Полегнала е Мозер за всички, които я пожелаха. Има и други, аз знам други. Кацал е Сендов на Трънка, такала е Нора Пристилки, Хвърчали Костилки. Знам, това е причината. Да, интересно е да разберем, вие пуснахте ли своя глас? Мистерия, но заради вашия глас, да, пусна го, мога и сега да го пусна тук в момента.
гласа си. Да, не ма гледай така от кокорено. Как така ще пуснете гласа си? Ми ще го пусне, така ще го извади, и ще го пусне. Ми пуснете го да видим. Да го пусна. Да. Много ще е интересно. Ми ще го пусне. Пуснете. Уважаеми зрители, дават ми знак от Сан Стефано, че нещо става пред сградата на телевизията. Нека да видим какво е то. Имаме ли връзка? Вижте, кой, кой? Не мога така да го казвам. Винаги ние нямаме право да го казвам. Не е верно. Искам да говоря на телевизията. Айде, пари видя си това. Какво е това? Махнете се, искам да говоря на телевизията. Айде, моля ти се. Момче, чакайте, вижте с камера ти гнезда. Искам да кажа. Искам да кажа нещо за телевизора. Дивай, камерата ми не дошай. Няма се, вижте, не може да... Снимайте, искам да говоря. Откъде се гледа? Стои, какво е това? Махнете го. Снимайте ма. Искам да говоря. Искам да се оплача. Сега снимат ли ма? Снимат ли? Сега виждате ли ма? Да, виждаме ли. Тук на той ли да говоря? Да. Елати, стой, финдейте, само са мърдати. Сега, другари, водиш ти фирни ли сме вече? Да, в ефир сме, можем. Всички ли ма чуват? Чуваме ви, да. Добре. Днес пак съм тук от името на хиляди знайни и незнайни български краварки, репресирани и преди и след 10 ноември.
Ние сме много обезпокоени от другаря Торсов и от поправките в закона за земята. Чухме, че кравите щяли да стават общи, а за кръварките още не се знаело. Не може така, другари, водиш, не може така. За знае кой такова, тъй кой плаща. За сега само не такова. Така за щели да плащат в тях и десет такова. Нещо не сте разбрала, да? Става дума за връщане на земята в реални или в идеални граници. Да. Госпожо. Госпожица съм, другари, водиш. Госпожица съм, аз много добре ги разбирам тия работи. Те тия работи някой път стават идеално, а друг път стават и реално. И зато искам да ви помоля да поканите другарката Мадонна и да я попитате как така при нея се става идеално, а при нас себе в реални граници. Не може така, другари, водиш, не може така за някои бикоборците, а за нас биковите, кравите и борците. Не е справедливо, другари, водиш. Няма обич, няма разбиране, няма. Наистина. Наистина проблема е доста сериозен, но аз лично се учудих преди малко, от апаратната ми съобщиха, че на молбата на тази краварка вече се отзовала, както тя е нарече, другарката Мадонна. Дами и господа, Мадонна! Добър вечер. Добре дошли в студиото на Каналето. Отзовахте се невероятно бързо на нашата покана. Вижте, аз много се трогнала от апел на тази, на това крава. Това е краварка. Oh, sorry, sorry. My language. Аз забравила роден език. Роден? Yes. Роден? Yeah. Много странно, в няколко публикации ние четохме, че вие всъщност сте рускиня. Oh, no. You know, sorry. Аз съм българка по дядова линия. Grandfather line. Yes, grandfather line. Yes. Yes. Really? Very interesting, yes. А защо тогава тази фамилия Чикина? Това е от... защото мой дядо бил това чеки. Как е това там с органи? Как беше това? Чекист. Чекист? А той бил шестак. I'm sorry, but my language... No. He was... sorry. Той беше съдмаче. Съдмаче. Да. Да, very, very interesting. Така, виждате ми се... Някак ми се виждате леко променена в this moment. Yes, you know, this is the new fashion. Yes. Yes, the new line. You know... Now is the time. Сега е времето на ренесансови woman. Really? Yes, you know, ренесанс, Рафаел, Рубенс, там, диадор, композитор, са забравила име. Разбирам, а вие все пак България, защо, освен апел на креварка? Да, вижте, тя казала за реални граници, нали? Да. Да. Вижте, при нас в Америка също. Всички мъже казват I'm the big work. Аз имам голям работа. Нали? Всичко бъде идеално. А после се оказва всичко абсолютно идеално и реално. Да. Там е също. Вижте, аз съм тук в България по покана на мистер Орсов. Oh, really? Да. He invite me. Покана. Поканил, да. Покани to help
Да? Помощ? Помощ, да, помогна. Да помогна да вкараме частни бикове в това... Take it easy. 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 Yes, yes, yes. Да, вижте, аз от политика не разбира. Но аз пея и сега искам да изпея една моя песен. Song. Yes, a little song. Дами и господа, Мадонна! Нямаш крава, маскарейдът затъпява, като в сън, сам в обод, матадор на страста. Рога ми сложи, как рога, рога. Не плачи, тя те чака и в обора е веч. Огън в нея гори, победен си ти, голяма е страста. Кога ти сложи на друга рога, вървя по пътя си сама. Ти си овца и търся аз пикът на жена. Ти си овца, аз искам само тебе близ, внима. Това беше Мадонна. А при мен вече в студиото е човекът, който спря влака и изяде въглищата, господин лейтенант Токмакчиев. Господин Токмакчиев, имаме един заснет репортаж за това как вие и вашите колеги се подготвяте за борбата с престъпността. Нека да го видим и да го коментираме заедно. Да, да, това е интересно, да, да, нека да го видим. Да.